Българска федерация по баскетбол повери финалите тази година при 14 годишните да се проведат във Варна, така че надпреварата започна тук. В момента виждате, играят отборите на Шампион и Септември. Септември са с червени екипи. Това са финалите при момичетата до 14 години. Вълци Разград, Септември, Дунав Русе и Шампион са в група А. А в другата група са домакините от Черно море Одесос, Рилски спортист, Лески и Светкавица Търговище. Тези мачове тук в зала Христо Борисов ще продължат до неделя, когато ще бъде и официално развоя на шампионата при тези дами. Тогава ще бъдат определени и шампионите в тази възрастова група за тази година. Днешната програма включва също 4 мача. След този мач от 16 Левски с Рилски спортисти, от 18 Светкавица с Черно море Одесос. Варненските баскетболисти, за съжаление, загубиха на старта от състава на Левски, но нищо не е решено. Битките те първа предстоят.